Добро утро, машинки! Днеска има тук две папагалчета отгоре, ето се опитват да ме разсеят, ама сега ще се кача и ще видят какво ще стане. Така, днешната тренировка с пудовки ще направим набързо едни стотина повторения и с това ще приключим. Упражнението, с което ще започна, е следното. Редувам пудовките и вдигам нагоре 50 повторения. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Понякога тренировката е и с максимален брой повторения на дадено упражнение. Сега навеждам се и правя отново 50 повторения, но ще дърпам нагоре. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 1, 2, 5, 6, 20. 30. 40. 50. Ето едни бързи 100 повторения и като за финал третото упражнение. Пускам пудовките между краката и дърпам пред гърдите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 повторения. Това е леко, приятно и напълно достатъчно. Това е, машинки, живи и здрави. До утре. Чао! Жарен ли това толкова?